Чуваме ли се? Чуваме се. Добре, здравейте и добре дошли в аулата на Софийския университет за днешния дебат бъдещето на моите в дигитална Европа. Аз се казвам Петър Георгиев, първо да се представя преди да започнем и съм репортер на посветил нас на Българската национална телевизия и водещ на предаването Хаштаг Европа, което се занимава с европейски въпроси и по-конкретно с българското европредседателство. В унисон с днешната тема цифровите технологии ще ни помагат да проведем този дебат. Основно визирам платформата Slido, където ще можете да задавате въпроси и на същата платформа ще можете и да отговаряте на въпроси, които ние ще ви задаваме по време на дискусията, като гласувате в анкети. За да участвате, влезте на slido.com, където може да въведете кода EU-Dialogues. Да, и ще влезете в една специална стая, където която е специално посветена на този дебат. Може да ни питате също в Twitter и в Facebook, така че дори да не се намирате днес тук в залата конкретно, може да участвате в този дебат активно, което ви окуражавам да направите. Гражданският диалог се излъчва и на Facebook страницата на представителството на Европейската комисия в България. Сега едно кратко интро към диалога ще направя, като правя оговорката, че участниците могат да питат и по други въпроси, които са свързани с тяхното бъдеще в Европа, не само свързани с цифровите технологии. Дигиталното бъдеще е една от водещите теми не само в Европа, но и в световен мащаб, бих казал. Очаква се до 2020 година 90% от работните места да изискват цифрови умения, а според други прогнози 85% от работните места през 2030 година ще бъдат в професии, които все още дори не съществуват. Бизнесът и образованието се местят в облак, киберсигурността става все по-важна за стабилността на икономиката и на обществото. Освен това, автоматизацията на труда пък притеснява доста служители в момента, както и доста млади хора, които тепърва ще градят своите кариери, каквито вярвам сте вие. Така че доста неща, за които можем да си говорим днес, извинявам се. Така че, както казах преди малко, упражнявам ви активно да участвате в дискусията и да задавате въпроси, които да бъдат кратки, ясни и в интерес на продуктивния диалог. Сега предлагам да посрещнем участниците в днешната дискусия. Госпожа Мария Габриел, госпожа Лина Павлова, госпожа Искра Михайлова. Лиляна Павлова е, както знаете, министър на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Госпожа Искра Михайлова е председател на Комисията по регионално развитие в Европейския парламент. А госпожа Мария Габриел е европейски комисар по въпросите на цифровата икономика и цифровото общество. Сега предлагам нашите гости да направят едно встъпително изказване, кратко, в рамките на една-две минути по днешната тема. Госпожа Павлова, може да започна? Аз ще дойда там, да съм така да имам контакт. Добър ден, здравейте, скъпи приятели, скъпи колеги, скъпи европейци, уважаеми господин ректор, уважаема госпожо Габриел, госпожо Михайлова. За мен е изключителна така радост именно на този ден. Мисля, че това е едно от събитията, което лично за мен ще бъде най-зареждащото в деня, защото срещата с младите хора, диалога с младите хора е не само зареждащ, това не е куртуазна среща, това е наистина опит, желание да ви чуем. Желание да имаме обратната връзка. Да видим в погледите ви, в думите ви, какво ви интересува, какво искате да чуете от нас. Да чуем и да видим дали сме на прав път, дали това, върху което работим всеки ден, е това, което е пулса на младите хора, защото Европа ще бъде такава, каквато я направим днес, ще бъде такава, каквато я искаме утре, в утрешния ден, и тя е във вашите ръце и в нашите ръце заедно. 2018 година е изключително важна година за всички нас, годината, в която обсъждаме бъдещето на Европа, бъдещия бюджет на Европа, и много се радвам, че именно сега, по време на първото българско председателство, в първото 6 месеца на 2018 година, ще имаме възможност за този дебат. Вече излезе проекта на многогодишна финансова рамка и аз се радвам, че в него виждаме трите неща, за които България и българското председателство се борихме и отстоявахме и държахме да видим вътре.
Първо е запазването на традиционните политики, кохезионната политика, сближаването, регионалната политика, селскостопанската политика. Второто е да намери отражение в бюджета, независимо от излизането на Великобританията, визията за бъдещето, за разширяването, за това Съюза да е солидарен, да е отворен, да има силна външна политика и отворената врата, което е наистина посланието на българското председателство, съединението прави силата, единството, не само да сме единни и след Брекзит, като 27, но посланието към Западните Балкани, че Европейския съюз, европейския проект няма да е завършен без интеграцията на Западните Балкани. И не на последно място, третия важен елемент, който виждаме и през бюджета, но и в дебата за бъдещето, това са новите предизвикателства пред нас, които трябва да намерят отражение и в политиките, и в бюджетна гледна точка. Предизвикателствата са тероризъм, миграция, климатични промени, всичко това да намери своето отражение и своето място в бъдещето. Изключително важно е за нас, разбира се, в това бъдеще мястото на младите хора. Така че всички вие да се чувствате пълноценно, живеейки, работейки, учейки, реализирайки се тук в Европа, в България, разбира се, да имате тази добра възможност. И затова увеличението, двойното увеличение на средствата за Еразъм е нещо изключително важно, една много важна тема. Изключително съм щастлива днес, че сме всъщност три дами от България, представляващи триото на институциите, на така наречения европейски триъгълник, на институциите, които са в основата на европейското начало. От една страна имаме съвета, който председателстваме в момента България, като съвет на Европейския съюз, който България председателства в момента. Остават още броени седмици до края, но аз мисля, че успяхме, доказахме първо, че не трябва да ни подценяват, защото една държава няма нужда да е нито много голяма, нито много богата. Важното е да имаме капацитет, да имаме воля, да имаме експертизата и да положим необходимите усилия, за да покажем, че можем да имаме важна роля и значение на политическата сцена и вече го доказахме. Двете дами са прекрасни мои партньори, хора, с които работя от много години и с които се гордея, че са две българки начело в високи позиции в тези две европейски институции. Искра Михайлова, с която работя от много години, сега е председател на Европейската комисия, на комисията в Европейския парламент по регионална политика. За първи път българин на такава позиция. Тази комисия е изключително важна в Европейския парламент. Там дебата именно за европейската регионална политика е изключително важна политика за равенството на регионите. Един важен дебат, който предстои, така че днес ще чуем повече за това и аз няма да говоря. Разбира се, Мария Габриел, триалога на институциите. Ние сме се гордем с българския еврокомисар, вече известна като дигиталния еврокомисар. Вече сме digital by default всички. Дигитализацията се асоциира с Мария, нещо, което сме изключително ни горди. Благодаря ви, скъпи дами, че сме заедно в днешния ден. Благодаря и на вас за тази пълна зала. Ще се радвам на диалога, който предстои пред нас. Благодаря, госпожо министър. Сега предлагам госпожа Михайлова да каже няколко думи. Ще следвам протокола на госпожа Павлова, която е инициатора за тази среща. Нейна беше идеята да се представим заедно пред вас, пред тази уважавана от нас аудитория, и да чуем вашите въпроси, вашите становища, защото това ще ни помогне в работата ни, в работата на съвета, в работата на Европейската комисия и изключително много ще помогне в работата на Европейския парламент. Днешната среща е посветена на едно от най-важните послания от многогодишната финансова рамка на Европейския съюз, предложена от Европейската комисия в началото на този месец. Дигитална Европа и дигиталното бъдеще, благодарение и на българския комисар Мария Габриел, намери достойно място в предложението за многогодишна финансова рамка. Не се е случвало досега. Поздравления, госпожо Габриел. Това е личен успех, успех за България и успех за модерна Европа.
Освен това, днес ще имам възможност да ви чуя с вашите въпроси, тъй като в Европейския парламент предстои дебата по тази многогодишна финансова рамка, предстои дебата по новите законодателни документи, в това число и документите за политиката на сближаване, за териториалното сътрудничество, за социалния стълб, всичко в компетенциите на комисията, която председателства. И не на последно място, аз съм убедена, че тази среща ще даде изключително важно послание към българското правителство, тъй като предстои взимането на решение къде ще бъде България в бъдещето на Европейския съюз. Сега председателстваме Съвета на Европейския съюз, предстои да се вземе решение коя скорост ще изберем. Ако си спомняте, председателя на Европейската комисия Юнкер предложи една бяла книга през миналата година, в която предложи вариантите за различните скорости за страните членки. Реагираха страните членки, реагирахме и ние в България. Не ни се харесва да бъдем на различна скорост. Искаме всички да бъдем еднакво бързи, еднакво амбициозни, еднакво ефективни, еднакво конкурентно способни и целия Европейски съюз. Сега обаче, с предложената финансова рамка след 2020 година, Европейската комисия всъщност предлага на всяка страна член да определи своята скорост. Да реши дали ще прави това, което винаги е правила, познава си го, ясно е, тромаво, не до там успешно, не до там ефективно, с може би малко намалени пари, оперативни програми, или да използва целия потенциал на Европейския съюз с ресурса за иновации, изследвания и дигитализация, с ресурса за защита на външните граници и сигурността, с ресурса, определен специално за младите хора, с ресурсите, които откриват нови възможности. Това предстои като решение на българската държава. Вярвам, че днешния разговор ще даде ясно послание и към българските политици каква позиция да защитават в бъдеще. И ми позволете да поздравя специално присъстващите тук младши посланници. Всички тези, които са се регистрирали, специално моите приятели от Пазарджик, с които съм се срещала. Благодаря ви. Всички се надяваме, че вие ще реализирате бъдещето на Европа и бъдещето на България в тази Европа. Благодаря, госпожо Михайлова. И накрая, ако можем госпожа Габриел да покарим, да кажа някакво думи, преди да започнем. Аз искам да ми позволите да остана на място, защото ми се иска да навлезем в най-съществената част на диалога. Най-напред, скъпи европейци, честит празник. Днес е един специален ден, ден в който ми се иска ние, политиците, да бъдем още по-слушващи се във вашите идеи, във вашите критики, във вашите конструктивни мнения за това как тази обединена Европа, която ни дава неща, които нищо друго не би могло да го направи, да бъде още по-добра за всеки един от нас. Започвам с най-силното послание, посланието за обединение. И тук трите дами представляваме Европейски парламент, представите българското председателство, Европейската комисия. Няма нищо по-хубаво от това България да говори в един глас. Още повече, че България е много ясно отличима на европейската сцена с своята защита на общия европейски подход. На това, че само заедно можем да се справим с предизвикателствата. Разбира се, че бъдещето на Европа е и цифрово. Искам веднага да навляза в темата на дигитална Европа. И в тази цифрова Европа, в това бъдеще, младите са мотора. Младите са двигателя. Вие сте тези, които имате идеите, които можете, обръщайки поглед назад, да отсеете добрите практики от това какво може да бъде подобрено. И затова днес ми се иска наистина повече и повече да чуваме за вас. За мен като комисар по цифрова икономика и общество, от първия ден встъпването ми на длъжност, младите са в центъра на всички, всяка една от политиките, които правим. Най-напред се спирам на следващата многогодишна финансова рамка. Виждам и въпросите, които се започват да валят. Надявам се, че ще бъдат все повече и повече. Да, програма Еразъм е символ на нашия успех. Тя е една от хубавите ни истории на успеха и за следващия
бюджетен период на Европейски съюз 2021-2027, средствата за нея ще бъдат увеличени и те ще бъдат 30 милиарда. Така че, скъпи млади хора, нови възможности за вас, за докосване до друга култура, за разнообразие, за много повече обогатяване и придаване на добавена стойност на вашия личностен път към професионално и личностно израстване. Това е за мен една от много важните програми. Освен това, когато говорим за многогодишната финансова рамка, аз също споделям мнението, което вече беше казано и от министър Павлова, и от госпожа Михайлова, за това, че е важно да запазим традиционни политики, но и да бъдем новатори. Точно за това съм изключително щастлива, че за първи път имаме най-дигиталния бюджет в историята на Европейския съюз. И се радвам на подкрепата, която срещнах от своите колеги. И тук ще продължавам да разчитам на гражданите на Европа, на Европейския парламент и на държавите членки. За това за първи път в новия бюджет да има отделна програма «Дигитална Европа». Искрено съм убедена, че дигитализацията ни изправя пред предизвикателства, в която нито една държава членка не може да се справи сама. Независимо дали говорим за недостига на кадри, защото днес в Европа имаме недостиг от 350 000 IT специалиста. Те ще бъдат 500 000 през 2020. Затова ми се иска на общо европейско ниво да има програма, която ясно да адресира този проблем. Също така темата за сигурността. Днес сигурността е една от приоритетните теми за европейските граждани, но цифровизацията дава ново измерение. То е свързано с киберсигурността. Киберсигурността не се отнася само до личните ни данни. Тя е свързана и с критична инфраструктура, каквато е енергетиката, транспорта, здравеопазването. Затова на европейско ниво искам по-голям капацитет и много по-голямо развитие на резистентността ни спрямо кибератаки. Няма как да не се спра на възможностите на изкуствения интелект, на блокчейна, цифровизацията на индустрията. Това са все теми, които надявам се днес ще имаме възможност малко или много да засегнем. Но бих искала тук наистина да споделя колко важно е да запазим много реалистичен поглед за дигиталната Европа. Защото да, цифровизацията е невероятен източник на икономически растеж, на иновации. Машините никога няма да могат да заместят хората. Те носят работни места, но и цифровизацията е риск. Риск за повече социално изключване, риск за повече бедност, риск за периферизация на региони. Затова младите имат ключова роля. Защото вие сте тези, които с идеите си и с нашата подкрепа и помощ чрез конкретни политики можем да направим така, че да запазим това, което нас ни отличава като европейци в подхода ни към цифровизацията. Това означава общо европейски подход, в чийто център се намира човека и в който подход човекът управлява процеса от началото до края. По този начин ще се умеем наистина да предоставим повече възможности и добрата страна да се усети като полза на цифровизацията, а междувременно, заедно с вас, да се борим с част от тъмните страни на интернет. Ще спра до тук, за да дам възможност на младите хора да задават своите въпроси. Имаме много конкретни от тях, които стартират вече. Аз ще се радвам да отговоря на част от тях, тъй като са пряко в ресора ми. Благодаря, госпожо Габриел. Нека сега обаче първо предлагам да вземем някакъв въпрос от публиката. Ще помоля само, когато задавате въпрос, първо да вдигнете ръка, да се представите и може би да кажете към кого конкретно насочите въпроса, който също така най-добре да бъде кратък и ясен. Така че сега, който има въпрос, може да вдигне ръка и може да питате наистина по всякаква и теми, които засягат бъдещето ви, както и по-конкретно, когато става въпрос за цифровите технологии. Заповядайте. Само ще получите микрофон. Казвам се Ния и съм от Враца. Както виждате, аз съм от програмата Училище посланник. Тъй като моят въпрос е на стената, вие може да го видите, той е втория. Въпросът ми се отнася за корупционните практики в България, тъй като нито цифровизацията, нито справянето с лошите пътища или каквото и да е, може да се осъществи, докато в България има корупционни практики, тъй като парите за тези проекти и всички тези подобрения отиват в нечий джоб. Как ще се пребори България с тези корупционни практики, за да може всъщност да догони Европа и да стане част от общото бъдеще на Европа? Благодаря ви. Още въпроси? Заповядайте. Да. И.
Добър ден. Нели Фердинандова, Гражданска лига на България. Всяка една дейност, освен някои организационни, изисква финансово обезпечение. Какви ще бъдат конкретните дейности по темите, първите стъпки поне, има ли финансово обезпечаване и какво стана с тези 2 милиарда, които беше отпуснал Европейския съюз, именно за цифровизация на дейностите в България? Колко от тях се използваха, колко останаха, къде отидоха парите, има ли вече дейност по тях, какво ще правите конкретно вие, защото думите ви са прекрасни, но нали, по делата ще ги познаем. Всички искаме цифровизация, много от нас сме готови да работим за това, знаем ползите, питам какво е финансовото обезпечаване, какво ще се върши и как ще се контролира разхода на средства. Благодаря ви. Мисля, че два въпроса достатъчно. Само аз да добавя един, който в началото ми направи впечатление, още от първите, които получихме в платформата, именно кога ще има безплатен интернет в цяла Европа. Така че сега предлагам да отговорите, след което ще преминем към съвсем конкретна стъпка за безплатния интернет. На 15 май, само след една седмица, ще стартираме първото участие с 1000 ваучера на общини в Европа. Това е нашия проект Wi-Fi for EU, безплатен, безжичен интернет за общините в цяла Европа. Стартирахме през месец март. Вече имаме регистрирани над 15 000 общини в цяла Европа. Принципът ще бъде първи дошъл, първи обслужен. Затова в 14 часа българско време на 15 май всички общини, които предварително са се регистрирали, ще трябва да натиснат просто последния бутон, в който да кандидатстват. След това ще бъдат селекционирани 1000 от тях, което означава, че минимум 15 общини ще бъдат от България селекционирани в този първи кръг. До 2020 година предвиждаме 5 такива покани за участие. Целта ни е много ясна, да покрием между 6 и 8 хиляди общини в Европа. Общините са тези, които ще решат кое е общественото място, от което има нужда за безплатен безжичен интернет. Дали това ще бъде библиотеката, дали това ще бъде парка или болницата. Нашата цел е наистина една по-голяма свързаност между хората най-напред. След това, разбира се, в малко по-краткосрочна перспектива, много повече видимост за общините и възможности за привличане на инвестиции и създаване на нови работни места. Съответно и нови услуги. Така че искам само да кажа, че този проект се случва и благодарение на невероятната подкрепа, която имахме от Европейския парламент. Този проект показва, че когато имаме желание, то може да се случи за много кратко време, защото от момента на анонсирането на проекта до неговата реализация измина по-малко от една година. Това е един сравнително кратък срок. Ще се спра на двата въпроса. Първо, най-напред, ключовата дума е прозрачност. Цифровизацията може да помогне именно за това. За това говорим за електронно управление. За това говорим за възможност в публичната администрация да има такава цифровизация. Затова за мен като европейски комисар е много важно какво ще се случи до септември месец. Казвам не случайно, защото септември месец е срока за държавите членки да приложат и EIDAS регламента. Това е принципа веднъж завинаги. Тоест, когато един документ е необходим на администрацията, със съгласието, забележете, за мен това е много важно на граждания, този документ може да бъде използван от другите администрации, без да се налага гражданин отново да губи време и отново да го дава. Междувременно, в същия този регламент, ясно е предвидено в член 12, че гражданите трябва да имат възможност във всеки един момент да кажат този документ да не преминава от администрация в администрация. До септември месец е срокът за държавите членки. Нямаме все още държави членки, които да са съвсем готови. Две от тях са ни подали нотификация, че са в напреднал стадий. В България по темата се работи изключително активно и упорито. Когато говорим също за публичната администрация, за цифровизацията, нека не пропускаме въпроса с защитата на личните данни. За мен включително и когато става въпрос за публичните услуги, ще бъде много важно гражданите да имат свой контрол върху тези лични данни. Затова датата е 25 май, влизането в сила на общия регламент за защита на личните данни. Обръщам внимание на това, че за първи път и компании, които са извън Европа, но опериращи с данни на европейските граждани, ще трябва да спазват регламента, според който личните ни данни са защитени.
Разбира се, това не е всичко. Паралелно имаме и обсъждания за регламент, така наречения регламент и privacy. Не случайно обръщам внимание на него, защото регламента за личните данни засяга защитата на личните данни. Но регламента и privacy засяга конфиденциалността на комуникацията. Това е един също толкова важен въпрос за всеки един от нас, какво се случва с WhatsApp, с Viber, с данните ни, които са набирани. Затова и по темата, благодарение на българското председателство, парламента вече си свърши работата, гласува. Тук съвета е този, на който даваме малко повече тласък да върви напред. Но за мен това е ключовата дума. Прозрачност и с EIDAS регламента една решителна крачка напред. Има още един въпрос, който така отчетливо е на първо място в момента, именно как ще се пребори България с корупционните практики, за да догони Европа и да има общо бъдеще с нея. Госпожо Павлова, предполагам, че този въпрос по-скоро към вас е насочен. Вижте, по отношение на корупцията, първо трябва да кажем, че корупцията е една тема, която е много обширна. Тема, по която трябва всички ние, като граждани преди всичко, участващи в обществения живот, да бъдем активни. Като родители, как възпитаваме децата си, като преподаватели, как образоваме децата. Вие като млади хора, с примера, който даваме, като родители, като млади хора, като активни население, защото това е една част от това е и менталитет, и възпитание, и образование. Разбира се, това е работата на институциите и как работят институциите. И както комисар Габриел каза, именно това. Това е един от инструментите и дигитализацията, цифровизацията или електронното управление. Това е инструмент, който ще позволи в максимална степен да премахнеме бюрократичните спънки, които създават такива предпоставки. И когато направим системата максимално прозрачна, максимално електронизирана бих я нарекла, и това ще създаде едно много по, бих казала, спокойна работа и на администрацията, и на тези, които трябва да обслужват в ежедневието си гражданите. И аз вярвам и смятам, че за последната година правителството направи много в посока на това за облекчаване на режимите, за минимизиране на документите, които се изискват, именно като част от тези стъпки. Нека не забравяме, че имаме и законодателство и антикорупционен орган, който започна активно своите действия, но важно и ние самите да работим за това, а не просто да набеждаваме и да подхвърляме някакви реплики в тази посока, защото корупция има във всяка държава и в повечето европейски държави. Тя не е изолиран случай само в България. Да се самонабеждаваме. България можем да кажем, че сме едни от държавите с изключително високо ниво на усвояване на средствата, много малко ниво на грешка при освояване на фондовете или много малки. Тук госпожа Михайлова мисля, че ще ме подкрепи и ще ме допълни. Нисоко ниво на грешка, много малко върнати средства и много малко са от тези средства са установени да има пропуски или нарушения, да не говорим за корупция. Така че нека сами не се само, бих казала, само унижаваме или обиждаме за нещо, за което или се набеждаваме за такива, каквито не сме. Разбира се, има какво да се работи. Разбира се, че има какво да се желае, но това е волята и желанието на всички нас, наред с усилията в електронното управление, което ние всички трябва да положим. Благодаря, госпожо министър. Госпожа Михайлова, искаше да добавя. Да, исках само да допълня. Много е трудно да допълниш нещо след двете дами. Абсолютно подкрепям тезата за това, че прозрачността и електронизацията и използването на електронното управление би подобрило климата, в това число и климата за борба с корупцията. Но позволете ми, като председател на комисия в Европейския парламент, която наблюдава изпълнението на оперативните програми във всички страни членки на Европейския съюз, да кажа, че България в никакъв случай не е уникална. Първо, ние не сме центъра на света и второ, не сме първи по класации на корупция. Съжалявам, че го казвам. Но това е реалността и аз мисля, че ние с достоинство трябва да приемем, че успяваме да се справим както с реализацията на проектите, подкрепени от Европейския съюз, така с усвояването на ресурса финансовия по правилата, които са определени от Европейския съюз. Но заедно с това, втората част на въпроса. Кога ще догоним и кога ще участваме? Ние стоим трите пред вас тук. Как ви се струва? Не участваме ли? България участва.
България участва активно. България има комисар по един от най-ключовите ресори за развитие на Европа. И очаква от Европа очаква от този комисар решения за целия Европейски съюз, не само за България. България в момента председателства Съвета на Европейския съюз, поема отговорността по едни от най-сложните и нека да кажа някои от тях горещи теми. Предишното председателство беше достатъчно любезно да ни остави част от най-горещите теми. Бъдещото председателство е също така достатъчно любезно да подчертае, че някои теми трябва да бъдат приключени сега. България поема отговорността си, участва в управлението. Аз съм председател на комисия в Европейския парламент, участвам в съвета на председателите на комисии в Европейския парламент. Нима не участваме в законодателния процес. България има депутати, членове на Европейския парламент от четирите най-големи фракции в Европейския парламент. Така че аз моля като допълнение към всичко това, което казаха колегите, малко повече самочувствие, малко повече усещане, че изискванията, които трябва да спазваме, не идват от някъде извън нас. Те са в резултат и на нашите усилия, на нашия труд и на нашето участие в взимането на решение. Включително новите изисквания, спазването на върховенството на закона във връзка с корупцията. Да не мислите, че е измислено заради България? Не. Измислено е заради много други страни членки. И България е тази, която ще покаже, че в това няма проблем. Така че, нека да разделим нещата. Имаме си проблеми, ще си ги решаваме. Но заедно с това ние участваме в управлението на Европейския съюз и участваме в решенията за неговото бъдеще. Благодаря. Благодаря, госпожо Михайлова. Сега продължаваме малко на Стани Богач, си поиграем. Ще ви зададем един въпрос и ще виждаме отговорите в реално време. Отново използваме платформата Slido тук, за да направим тази анкета. Въпросът, на който бихме искали да отговорите, е: смятате ли, че имате достатъчно дигитални умения? Възможните отговори са да, не, не мога да преценя. Докато тече анкетата, аз ще попитам нашите гости, а вие смятате ли, че имате достатъчно добре развити дигитални умения? Госпожо Габриел. Благодарение на младите хора, с които провеждам IO Code Week, седмицата на програмирането, благодарение на невероятните иноватори в стартъпите в Европа, да, сега вече мога да кажа, че ги имам тези основни цифрови умения. Истината е, че това е едно невероятно предизвикателство пред всички нас. Защото днес цифрите са повече от алармиращи. 80 милиона европейца никога не са използвали интернет. Ние говорим за блокчейн, за квантова технология. Можем да си представим, че това са хора, които нямат идея как да се изпрати имейл, още по-малко да си проверят банковата сметка или да използват публична услуга. Освен това, аз имах възможността да го кажа, но след 2020 година 90% от работните места ще изискват основни цифрови умения, а днес 44% от европейците, това са 169 милиона европейца, нямат основни цифрови умения. Все още за нас това е едно голямо предизвикателство. Ясно е, че няма рецепта чудо. Можем обаче ние като Европейска комисия да бъдем трибуна и чрез конкретни програми да насърчаваме. Аз ще дам много ясни три примера. Най-напред, само преди година и половина, направихме Европейска коалиция за цифрови умения и цифрови работни места. Тя е съставена от 19 национални коалиции. Тук поздравления за българската, защото една от най-активните, начало с госпожа Гергана Паси. Тази коалиция само за година и половина е успяла да предостави безплатно обучение за цифрови умения на над 7 милиона европеец. Това означава, че когато има мобилизация от национално, през регионално, местно и европейско ниво, може да имаме резултат. Освен това, скъпи млади хора, от юни месец, само след месец стартира новият ни пилотен проект «Цифрова възможност». Даваме възможност на между 5 и 6 хиляди студента в цяла Европа да направят платен 4-5 месечен стаж в областта на новите технологии.
За нас целта е да привлечем студенти, които не са само IT-специалисти. Аз много бих се радвала да имаме повече студенти от социални и хуманитарни науки. Първите предложения вече са на платформата на нашия сайт на Европейската комисия. Имаме над 150 оферти от страна на фирмите. Не се колебайте да влезете в пряк контакт с тях. Ние като Европейска комисия ще осигурим финансиране с около 500 евро на самия стаж. И накрая няма как да не дам още една много важна наша конкретна инициатива. За пример, това е EU Code Week, седмицата на програмирането. Всяка година, октомври месец, провеждаме такава доброволна инициатива. Миналата година имахме над 1 200 000 участника. Обръщам внимание, 46% момичета. Това е много висок процент. Моята амбиция е до 2020 година да се включат тази инициатива 50% от училищата в цяла Европа и за това заедно с комисар Навратчич сме изпратили писмо до всички министри на образованието в целия Европейски съюз да направим така, че училищата не само в столицата, но и в всички други региони на Европа да могат да се включат, за да покажем много ясно, че младите хора не сме само потребители на съдържание, ние сме създатели. И за това мисля, че тук трябва да поставяме постоянно темата на дневен ред. Не съм го крила, това за мен е приоритет номер едно. Цифровите умения. Немалко критики включително съм получавала за това, че не е законодателна тази инициатива, защо обаче е мой приоритет. Истината е, че съм искрено убедена, че ние можем да предложим перфектни законодателни текстове, невероятни директиви и прекрасни финансови инструменти. Ако ние днес не инвестираме в хората, в младите, в уязвимите групи, в вече работещите, няма как цифровизацията да донесе ползите, които се надяваме тя да ни носи. Обръщаме внимание на резултатите от анкетата. Именно 106 човека са участвали, доколкото виждам до момента. 78% да, смятат, че има достатъчно дигитални умения. Госпожо министър, как ще коментирате тези резултати? Едно нещо да добавя. 7 човека не могат да преценят, което може би значи, че не знаят точно какво значи да имат достатъчно дигитални умения. Вие как бихте го описали? Че нашия въпрос не е достатъчно ясно зададен като за начало. Ако сравним обаче резултатите, които имаме днес и резултатите и данните, които посочи комисар Габриел, виждаме, че всъщност кой е големия проблем, който стои пред нас буквално за следващите години, но него трябва да започнем да адресираме днес. Голямия геп, който имаме, голямата разлика, която има в уменията и знанията между младите хора, поколението, което в момента е на тази възраст, на болшинството от младите хора в тази зала и това поколение на средна възраст, което сега много бързо трябва да се адаптира, трябва да бъде преквалифицирано, за да получи, да бъде адекватно на новите реалности и до 2020 година да се адаптира към новия вид, бих казала, условия в своята работна среда, за да не останат без работа или за да могат да намерят своята реализация, защото младите хора виждаме, че много по-лесно ще се адаптират на пазара на труда, отколкото тези, които са на средна възраст. И за това всъщност програми, не само като Еразъм, но инвестицията в преквалификация ще е тази, която е ключа и отговора. И както комисарът Габриел каза, сега трябва да инвестираме в обучение, и то не само в обучението на младите хора, не трябва да се фокусираме само върху тях, защото ако пропуснем продължаващото обучение, известно като lifelong learning, няма да можем всъщност да успеем да адресираме тази нужда. Дупката и разликата ще стане много голяма, ще отвори ножицата и тогава проблема ще е голям. Така че това са инвестициите. Тук програмата за развитие на човешки ресурси и в новия програмен период ще ни даде тази възможност всъщност да работим с компаниите, да работим с обучителните центрове и да инвестираме много повече средства още в този програмен период, както и в новия програмен период, в такъв тип програми за преквалификация, които обаче да са качествени. Не просто да дадем финансиране на компаниите, които да отчетат дейност, грубо казано, а наистина да инвестираме в умения, защото рисковете, които крият това, са големи. И понеже видях няколко въпроса в тази посока, един от въпросите беше за обучението. Дуалното образование от една страна, обучението за това, че ние трябва да преквалифицираме и учителите.
учителите, педагозите, преподавателите в университетите, преподавателите в средното образование. Това е другата голяма таргет група, която стои пред правителството и пред министерството ресорното, защото наистина, ако младите хора, учениците нямат кой да им преподава, ако няма модерна техника и ако няма добре обучени, образовани преподаватели, които да ги обучават, и ако учениците знаят повече, отколкото своите преподаватели, тогава става страшно, губят се уважението, респекта и към системата като такава. Така че това е другия компонент като част от образователната система. Единият компонент вече го направихме с увеличаването на заплатите, но това е крайно недостатъчно. Сега вече инвестицията в знанията на преподавателския състав е изключително важна. Това е другата стъпка. Нека отново преминем към събиране на въпроси от публиката. Предполагам, сте се отпуснали малко повече. Така че предлагам отново, който има въпрос, нека зададе, нека вдигне ръка. Така виждаме една ръка, две. Окей, заповядайте. Здравейте, казвам се Стефани Николова и съм студент по европейстика. Госпожа Павлова вече коментира предизвикателствата на България пред многогодишната финансова рамка, но за мен, според мен, забрави да спомене нещо много важно, именно обвързването на върховенството на правото с отпускането на еврофондове. Как бихте коментирали това при положение, че България се намира на доста ниско място в съответната класация и как би реагирала тя на това предложение на комисията? Благодаря. Благодаря. Отзад мисля, че имаш още един въпрос. Да, после към вас. Здравейте от мен. Аз съм Трифон Аврамов, младши посланик на Европейския парламент от профилирана гимназия Иван Сергеевич Аксаков, град Пазарджик. Въпросът ми е към трите дами. Ще има ли дигитална революция в българското училище и ако да, кога? Благодаря ви. Ще има ли чук въпроса? Благодаря. Дигитална революция. Заповядайте, дамата. Може и само дамата първи след това. Зад вас. Здравейте, честит празник. Казвам се Надежда Стойчева и съм психотерапевт и директор на фондация Асоциация Анимус. Благодаря за поканата на Мария Габриел, както и приветствам госпожа Павлова и госпожа Михайлова, както и ректора и всички вие момичета и момчета. Това, което аз искам да допълня, е това, че дигиталното пространство дава едни нови големи възможности, но също така, както каза Мария Габриел, има и една тъмна страна. Възможни са злоупотреби с деца и вече много такива случаи имаме, както в социалните мрежи, злоупотреба с лични данни, с снимки, много момичета пострадват, много малки деца пострадват от гледане на порнографски такива различни събития с насилие. И заради това обръщам се към всички вас в бъдещето да можете да развиете превенционни умения, които да подсказвате на други, които имат такива липси, защото от една страна уменията са важни, но също така е важно и едно предпазване и една превенция на злоупотребата и насилието в това пространство, тъй като това пространство е като цялата ни общност. В него също има и възможности за злоупотреба. И също така имам въпрос към тях, ще има ли програми, които да поддържат превенцията на злоупотребата с това пространство. Благодаря. И разбира се, на всички млади хора, благодаря, които участват. Можете да ползвате европейският номер, който ние, който е на Държавната агенция за закрила на детето в България, но също така фондация Анимус оперира и там работят също млади хора, които работят за децата. Т.е. 116-111, може да го ползвате, ако намерите някъде злоупотреби, както и, разбира се, и службите, които са в това отношение. Благодаря. Внимание. Благодаря. Господина пред вас. Георги Найденов, технически ренесанс. Бих искал да попитам, известно ли е на госпожа Искра Михайлова и на другите дами,
извинявам се за некоректния тон като кавалер, че България е една уникална страна, която съществува повече от 1300 години. И въпреки всичките, как да кажа, нещастия, които се случват, това подарих и на комисар Сесилия Малстром, мартиничка. Повече от 1300 години е този обичай. Не се знае кога е създаден. Та, отделно с красотите си има и запаси на злато. Има и момчета, които имат беден речник и ходят в изискани анцузи и маратонки и черни очила. И имат и дори банка, която малко прилича на банка, която е в Австрия. Ама не е същата. Та, как може да си намериме капитал? Мога да ви кажа как да си намериме. Но въпреки това, направихме предложения, които са на ниво военно-промишлен комплекс на САЩ, нали, на хората от на ниво Европейска комисия, която дава като просперитет в област енергетика, съгласувано с ваши колеги от ГЕРБ, за намаляване цените на ток. В САЩ вече се прави това, което направихме. Трябва да имат много, пожелавам на младите хора да имат много богат челен опит, защото човека, който го беше, който го създаде и дари на България една голяма сума, беше видял с очите си 10 пъти скоростта на светлината. Тоест беше прескочил Айнщайн. Лазер през цезиеви пари дава 10 пъти скоростта на светлината. Така че това, което учиме в училище, често се шегуваме, че най-богатия опит се получава извън него. Така че да го караме по-нежно, нали, да го кажа по-френски, по-нежно, нали, има много неща в България, за които са ме накарали да остана от тук. В България красивите жени работят, за разлика от Франция. И всичко е наопаки. Та така. Мисля, че трябва малко да ни се пипне културата. Основната, до първите седем. Да, благодаря. Имам още някои неща, но няма да запуша времето на аудиторията. Мерси, мерси, бъде. Благодаря. Мисля, че 4 въпроса получихме, така че, за да имаме време да отговорим на всички, предлагам да започнем сега. Госпожо министър. Ще започна с въпроса за предложението, което е направено като част от пакета за многогодишната финансова рамка и обвързването с върховенството на закона. Тук искам да допълня и това, което каза и госпожа Михайлова. Проблема с върховенството на закона далеч не започва от България и не България е в лошите примери този път с проблеми с върховенството на закона. В същия момент всички си даваме сметка и трябва да си даваме сметка, че върховенството на закона е това, което, към което ние трябва да се придържаме, да спазваме и спазването му е изконна ценност и ние всички трябва да работим за това. Ние и в момента имаме условности, които трябва да изпълняваме, когато усвояваме европейските фондове, спазвайки законите, спазвайки обществените поръчки, прилагайки съответното законодателство. Така че при ясни обективни критерии за това отпускането на едни средства, бидейки те за една инвестиционна политика, те трябва да бъдат отпускани при ясни правила и процедури. Поставянето на различни условия не е прецедент. Разбира се, то трябва да бъде много ясно и категорично разграничено в посоката за това по каква причина се налагат, по какви критерии всъщност се определя кога една държава съответно спазва или не спазва и съответно какви са санкциите, които се прилагат към съответната държава. Трябва да търсим балансираното решение на този въпрос, защото в крайна сметка всички сме призовани да спазваме закона като такъв. По темата с дигиталната революция, бих казала, имаме предпоставки за такава в българското образование, в българското училище. Със сигурност няма да стане вероятно, както на всички ни се иска с магическа пръчка веднага, но имаме предпоставките, имаме и финансовия ресурс, с който да започнем. А аз съм оптимист, че с новия дигитален бюджет, който имаме, подкрепата, която ще получим и по линията на европейското финансиране, ще ни помогне това да се случи. И като финансиране за образованието в тази посока на преподавателите и с това да модернизираме и хардуерно също нашата образователна система. При все, че трябва да сме много внимателни и да защитим, както всички
всички разбрахме, и личните данни, защото напоследък казусите, които излезнаха, създават високи изисквания, очаквания и необходимост да имаме и добро законодателство и съответно възможност за предприемане на действия в тази посока. Госпожо Михайлова, някои другите въпроси? Да, разбира се. Мисля, че госпожа Павлова отговори на въпроса за върховенството на закона. Аз го споменах преди това. И искам да се върна към това, което казах в встъпителните си думи, че много е важно сега, когато е предложена многогодишната финансова рамка като проект от Европейската комисия и предстоят преговори с парламента и с съвета, България да заеме позиция, която е в интерес на националните интереси първо и защитава европейските ценности. Защото би било много лесно част от страните в съвета да кажат, ние не искаме никакви условия. Тогава другата част от страните в съвета ще каже, ние тогава не сме съгласни да даваме пари за такива програми. Това е въпрос на съвместно решение, на съвместни процеси. И аз мога да кажа, че в групата АЛДЕ в Европейския парламент ние имахме много дълъг дебат по повод изискването върховенство на закона. И много от колегите поставиха въпроса, по какъв начин ние ще успеем хем да приложим изискването и да накараме правителствата да спазват върховенството на закона в Европейския съюз, но да не страдат крайните бенефициенти, да не страдат студентите по Еразъм, да не страдат фермерите, които получават помощи, да не страдат общините, които ще направят проекти по дигитална Европа, да не страдат крайните бенефициенти. Как да направим такава регулация? Тоест, върховенството на закона е изискване, но по него предстои работа. Работа в съвета, работа в комисията, работа в парламента. Последният въпрос от господина предизвика бурните аплодисменти. Не можах да разбера заради мартеницата ли беше или заради това дали познавам историята на България. Така. Добре, добре, заради жените ще се съглася с вас. Работят българските жени. Ето ни, три жени сме. А когато вече съм се убедила, че в България следваме правилото, когато има работа да се върши, жените напред, ако обичате. Да кажем, че заради това е било за мартениците, да ви кажа, че всички ние тук седящите раздаваме стотици и хиляди мартеници. Аз обкичвам с мартеници Европейския парламент всяка година, но не само с мартеници. На 24 май всички мои колеги от Комисията по регионално развитие получават картичка с българската азбука и разказ за празника 24 май. Освен това се гордея с това, че когато договаряхме първата оперативна програма за регионално развитие в България, ние включихме възможността за инвестиции в исторически паметници в България, които да бъдат експонирани и да донесат възможност за развитие на туризма в страната. Имаме много възможности да използваме българската история. Имаме много възможности да я представим и да покажем българския опит. Само, че се връщам към така спомената бегло от мен думичка преди това. Самочувствие. Самочувствие. Нека да го покажем, нека да разкажем това, което прави българското председателство в момента и това, което правим ние трите в работата си с самочувствие. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Михайлова. Остана тук един въпрос, който беше за програми за превенция във връзка с злоупотреба с деца. Аз искам категорично да реагирам по темата, защото абсолютно изразявам съгласие за върховенството за закона. Както се досещате, за да излезе комисията с това предложение, то е предшествано от месеци много-много дълги дебати между нас. Вярвам, че така както комисарите сме се умели да намерим компромиси и изпращаме ясното послание, че когато говорим за обвързване между върховенство на закона и еврофондовете, много важно е бенефициентите, хората да не го усетят и според сегашното предложение, то е точно такова. Каквото и да се случва с правителството и каквато и процедура да тече след това на ниво Съвет и Европейска комисия, парите по изплащането на проекти ще бъдат категорично гарантирани. Реагирам и по още една тема, тя е свързана с жените.
защото днес само 17% от 8 милиона в информационните и комуникационни технологии в Европа са жени. Ако ние направим така, че да има повече жени, 40-50%, това ще ни помогне да съкратим с 60% недостига на специалисти в Европа. Междувременно България е номер едно в Европа по брой жени в информационните и комуникационни технологии, почти 30%. Средното за Европейския съюз е 16%. Ето още един повод за гордост. Междувременно, веднага атакувам двата въпроса, зададени от госпожа Стойчева. Наистина поздравление за всичко, което правите всеки ден. Познаваме се от години, от мен възхищение и респект към всичко, което правите, защото вие спасявате животи всеки ден. Най-напред, законодателна и незаконодателна инициатива, това са примерите, които ще дам. Борбата с нелегалното съдържание е един от водещите ми приоритети. Септември месец за първи път публикувахме съобщение на Европейската комисия, в което казахме на платформите. Искаме от вас да действате по-бързо и да сте по-ефикасни, защото днес над 45% от незаконното съдържание в интернет е там все още и след 24 часа. Ние знаем, че най-голямото влияние на незаконното съдържание е в първите час-два. На европейско ниво имаме много ясно определение какво е незаконно съдържание. Това е езика на омразата, това е пропагандата към тероризъм, това е детското насилие, сексуалното насилие над деца, това са контрабандните стоки. След като дадохме шанс на платформите да покажат, че могат да бъдат по-ефикасни и по-бързи, предприехме допълнителни мерки. На 1 март вече публикувахме препоръка. Сега платформите, когато говорим за пропагандата към тероризъм, трябва в рамките на един час след получен сигнал за незаконно съдържание, то да бъде премахнато. От този понеделник стартирахме обществена консултация по темата. Сега е момента да ни кажете какво още би могло да се направи. За мен е ясно. Ако платформите не покажат повече конкретика, повече резултати, няма да се поколебаем да предложим и законодателно предложение. Защото да, имаме доброволни диалози на ниво Европейски съюз, независимо дали става въпрос за кодекса за борба с езика на омразата или за Европейския интернет форум. Днес повече от всякога имаме нужда този проблем да бъде адресиран. Междувременно незаконодателна инициатива. На 6 февруари стартирах обща европейска информационна кампания Safer Internet for EU, по-безопасен интернет за Европейския съюз. В рамките на една година, във всяка една от държавите членки, сме отворени към всякакви инициативи. Само преди седмица получих резултатите от първите 3 месеца. Над 15 000 училища са се включили вече в тази инициатива, благодарение на центровете за безопасен интернет, благодарение на организациите, на родители, на директори на училища. Скъпи млади хора, отворени са към това всеки един от вас да стане посланник на кампанията. Да направим така, че да има повече информационни кампании, свързани с това как трябва да сме медийно грамотни, как трябва да сме киберграмотни. Затова и съм си дала още една цел. Бих искала до края на годината да отличим най-добрите проекти в три категории. От една страна проекти и идеи на млади хора за това как трябва да се борим с тази тъмна страна на интернет по-ефикасно, за учители и за киберексперти. На 15 май изтича срока за подаване на такива идеи и на проекти. За мен лично ще е огромно удоволствие ноември месец да мога да наградя и български участници в тази инициатива. Но това е нещо, което зависи от всеки един от нас. Нека не го подценяваме. Все още в интернет има нужда да разпознаваме много по-бързо тази тъмна страна, която е свързана с език на омразата, с насилието. Нека не забравяме, че в тази възраст, когато са млади хората, много често в днешно време зависим от броя лайкове във Фейсбук, много лесно може да се атакува репутацията на един млад човек в училище. Това е, което споделят с мен центровете за безопасен интернет, че днес най-новата форма на атака, която се постига много лесно с един колаж, е да атакуваш репутацията на един млад човек в училище. Младият човек не споделя. Младият човек не говори за това, но то може да има много негативни последствия. Вече няколко такива млади хора съм се срещала в България, за това е отговорност на всички нас. Родители, учители, директори на училища, организации, институции, да говорим по темата, за да може тези млади хора да споделят какво се случва. Не забравяйте, има излизане от този порочен кръг на насилието в интернет.
Затова е нужно да потърсите помощ. Благодаря. Сега нека преминем и към втората ни анкета, чийто въпрос е: как се чувствате по отношение на бъдещето на Европа? Възможните отговори са оптимистично, песимистично и не мога да преценя. Отново ще ви помоля да гласувате. През това време тук видях един също интересен въпрос, който е събрал доста харесвания. Въпрос е: как ще привлечете повече български студенти да останат в България и да продължат живота си тук? Мога да започна аз отговора, докато върви отговарянето на анкетата. Първо искам да кажа, че има обнадеждаваща статистика напоследък от последните 2-3 години. Колкото млади хора заминават, толкова се връщат. Така че за мен тази статистика е много радостна и много, много така позитивна и е тренд, който се надявам да запазим и то даже да запазим в позитивна посока, така че последните 2-3 години тази тенденция е много добра. Това, което виждаме като основен мотив на младите хора да се връщат обратно, да живеят и да работят в България, е именно IT-сектора, за който говорим. IT-сектора, за който липсват най-много специалисти, защото те се връщат да живеят и работят в България, защото това е сектора, който предлага в момента 4 пъти по-високо заплащане от средното заплащане в останалите, от останалите сектори, от една страна, и дава възможност за едно доста добро, така, не само добро заплащане, но и добра възможност за йерархично израстване. България и в момента се развива, разраства като една добра IT дестинация, аутсорсинг дестинация, и това всъщност е една от целите, едно от усилията на правителството, всъщност да утвърдим България на Балканите, а и не само на Балканите, като един IT хъб, в който да привлечем инвестиции от Индия и не само от Индия, инвестиции като цяло в този сектор. Това е сектор, който би привлекал и би задържал младите хора, наред с всички останали. Иновациите, предприемачеството, подкрепата за малки и средни предприятия, такъв тип инициативи, стартапи на млади хора са също начин, по който можем да привлечем младите хора, по който всъщност да останат и това да е една от причините и от мотивите да останат, да живеят и да работят в България. Предлагам сега да видим резултатите от анкетата. Виждам, че около 85 човека са гласували някъде. Можем да ги покажем. 69% се чувстват оптимистично за бъдещето на Европа. 20-30% обаче песимистично, малко шава тази анкета. Така, да обърнем, предлагам внимание и на двете. Все пак доста хора не са особено уверени, че Европа се движи в правилната посока. Госпожо Михайлова, как може да бихте реагирали на тези чувства спрямо Европа? Първо да кажа, че не съм изненадана. Нормално е, ако погледнем общо тенденциите в Европа, горе-долу същото съотношение ще видим в повечето страни членки. Има критични точки и критични моменти и мога да кажа, че преди година и половина, може би, беше най-критичният момент за Европа, когато се поставяха въпроси от сорта: имаме ли нужда от обща солидарност, не трябва ли да се разделим на страни в еврозоната и страни извън еврозоната, или може би тези страни в еврозоната да бъдат ядрото, пък другите, които не са точно ядрото, ама кое не е ядрото, не се знае. Всъщност тогава се водеха разговори за това има ли смисъл от тази обединена Европа на 27 членки след излизането на Великобритания от обединена Европа. Времето обаче показа, заедно с усилията на институциите на Европейския съюз и усилията на всички европейски граждани, които виждат смисъл в бъдещето на Европа, показа, че тенденцията се обръща. Поредица от избори, които бяха направени в различни страни членки, показаха, че преобладават еврооптимистите. Съществуват евроскептиците, разбира се. На тях трябва да им бъде доказвано, показвано и ежедневно разяснявано какво представлява Европа. Защото ние имаме един много неприятен пример по времето на референдума в Обединеното кралство. Един гражданин на Обединеното кралство, който стои пред едно огромно пано,
на което пише, че това училище е ремонтирано със средства от Европейския съюз и му задават въпроса защо гласувате за излизане от Европейския съюз. И той, стоейки пред това пано, казва, че ние какво сме получили от Европейския съюз? Нищо. Този човек не е виновен. Този човек не е информиран. Значи ние не сме си свършили работата да информираме. Ние имаме задължение към европейските граждани, включително и към тези 30 човека в тази зала, които гласуват с песимистичен отговор. Ние трябва да обясним защо обединена Европа е бъдещето, за което си струва да се работи. Имах среща в Комитета на регионите с млади хора, които работят на регионално ниво за Европа. И една млада дама от Австрия ми зададе въпроса: кажете ми, каква е нашата цел сега? Когато се е създавала Обединена Европа преди 30-40 години и разширявала, тогава е било ясно. Тогава ние сме имали за цел да обединим Европа. Сега е обединена. Много е трудно да се отговори на такъв въпрос. Да повишим стандарта, да изравним стандарта, ами тогава тези с по-високия стандарт, те какво правят? Те няма ли да се развиват? Да инвестираме повече, става дума за пари и управление на парите. Да защитим европейските ценности, да, разбира се, ние ги приемаме вече като даденост, но те трябва да се защитават всеки един отделен ден. Мисля, че отговорът е в непрекъснатата комуникация, в разговора с хората и в следването на дневния ред на гражданина на Европа, отговора на ежедневните проблеми. Защото Европа вече не е само висша цел, Европа е ежедневие и Европа е възможност да се създаде световен модел на мира и общия просперитет. Така че приемам анкетата такава каквато е и го взимам като сигнал за себе си, че ние трябва да работим повече, за да убедим хората, които са песимистично настроени, да видят бъдещето като по-добра възможност. Благодаря. Сега нека отворим и третата сесия за въпроси и отговори. Така. Да видим колко човек ще диха така. Сповядайте отзад на последния ред, ако не се лъжа. Здравейте, аз съм Димитър Мишев, младши посланник на Европейския парламент от град Пазарджик, уча в профилирана гимназия Иван Сергеевич Аксаков. Моят въпрос се отнася към трите дами. Не е ли време да въведем киберсигурността в училище? И ако да, кога? Благодаря. Благодаря. Втория ред. Лилия Еленкова, докторант публична администрация в Софийския университет. Имам въпрос по отношение на каква е оценката на въздействие, която е направена, когато преди да се прави политика, свързана с дигитализация на Европа, а на европейско и съответно на национално ниво, ако прилагаме подобна политика на национално ниво, каква е подобна оценка на въздействие, тя е свързана и с качеството на осигуряване на качество на тази политика. А към вас Европейския младежки форум говори за 10-кратно увеличение на Еразъм плюс. Разбира се, звучи като нещо, което е много в мечтите, а в момента Европейската комисия казва, че това ще е двойно увеличение. Някъде по средата, може би, ще си стиснем ръцете и разчитаме на Европейския парламент и на съвета. Благодаря. Благодаря. И още един въпрос можем да вземем. Сповядайте с бялата тениска отзад. Нека и двамата сте с бялата тениска. Здравейте. Нека и двата да вземем. Нека и двата. Аз съм Георги Цветанов. Да, нека и двата да вземем. Младши посланник от профилирана гимназия Иван Сергеевич Аксаков. Моят въпрос е, оставяйки отстрани всички тези теми от корупция, мислите ли, че Европейския съюз може да се разшири и с цялата територия на Европейския континент? Благодаря. И тук някакво реда напред. Здравейте, казвам се Маргарита Челенгирян и съм студентка по европеистика. Говорихме си за реформа в образованието и вие говорихте и споменахте за цифровите умения, които трябва да получат и ученици, и студенти, и преподаватели. Искам да ви попитам,
Според вас това ли са единствените умения, които са нужни? Тъй като следейки тази тема, откривам все повече лидери и футуролози, които говорят за това, че нужна ни е реформа на образованието, свързана с креативността, с въображението, с гъвкавостта на младите хора. Тоест всичко, което се различава от машиналността, която в момента използва образованието, то ще се търси в бъдещето. Така че какви умения всъщност са ни нужни? Те са свързани с цифровите умения или по-скоро с хуманитарните умения? Благодаря. Добре, нека вземем и този въпрос, след който можем да преминем към отговори. Здравейте, аз съм Мария Вълва от Враца, младши посланник на Европейския парламент. И моят въпрос е, дали Европа предвижда нови възможности за младите хора в по-малките градове на България, така че те да се насърчат да останат по родните си места, да не изоставят родителите си, роднините си. И това съответно води до по-увеличаване на населението в големите градове, но за тях е ясно, но за моя въпрос е насочен към по-малките. Благодаря. Уважаеми гости, ако остане време, после може да вземем някои въпроси от слайда, но за сега нека отговорим първо на тези. Предлагам. Кой желая да започне? Добре, аз ще отговоря на няколко от въпросите. Най-напред за киберсигурността, несъмнено. Има нужда днес да бъдем повече киберграмотни. Нещо беше направено като първа стъпка на европейско ниво. Януари месец, заедно с комисар Навратчич, сме публикували план за действие за цифрово образование и в него възможността за въвеждане на киберграмотност като предмет в училище и в университета е предвидена. Зависи обаче от националните държави членки, защото знаете много добре, че нямаме общо европейска образователна политика. Затова, според мен, именно това е важно, да държим темата високо в дневния ред и вие като будни млади европейци и ние като институции, за да може това да се случи. Нещо повече, знаете, че друга моя тема, това е борбата с фалшивите новини и дезинформацията онлайн. Особено при младите хора феноменът е изключително силно проявен, защото над 70% от младите хора между 15 и 24 години не могат да отличат фалшива от нефалшива новина. Затова сме направили сме няколко предложения заедно с Организацията за икономическо развитие и сътрудничество да се преразгледа така наречената система PISA и да се види в рамките на университетите как може да бъде въведена тази специалност. Междувременно обръщам пак внимание на това, че има и незаконодателни инициативи от Safer Internet for EU кампанията до възможността такива обучения да бъдат предоставени и от Националната коалиция и от вас самите като млади хора. Достатъчно е в този момент да ни пишете и да се включите към нашата кампания. Ще предоставим всякакви материали на разположение. Аз лично и в България имам обща инициатива с Държавната агенция за електронно управление. Няма да ме хакнат. Имаме включително и в Viber чат-бот, в който може да проверите, скъпи млади хора, колко е надежна вашата парола, какви са 4-5 основни жеста, които ще ви позволят да сърфирате малко по-безопасно онлайн. Няма как да не подмина темата, свързана с цифровизацията, образованието. Пак казвам, за нас е изключително важно да бъдем много активни. Всички ни трябват конкретни мерки, защото част от критиките тук, които виждаме, отговаряме на най-невинни въпроси. На мен би ми се искало наистина да чуя какви са сериозните въпроси, защото на всички ни е ясно, че нищо не става лесно и нищо не става отведнъж. Така че тук ще си запазя възможността отново да се включа, да дам възможност на дамите да отговорят с много конкретни инициативи. За мен това е, за да убедиш един млад човек, че нещо има смисъл, това е конкретния пример. Не вярвам в хубавите думи, в големите декларации, в стратегиите 20-30, 20-50. Съжалявам, и аз съм млад човек и аз искам сега да усетя как моето бъдеще го кова и се включвам в него. И това, което се случва на европейско ниво, е адекватно на моите търсения и на моите искания.
Затова искрено вярвам в силата на конкретни малки пилотни проекти с висока добавена стойност. Затова и във всичко, което го правим за цифровизацията, държа и аз и екипа ми да не правим разлика между малки и големи региони. Да, имаме сериозни проблеми, свързаността в градските райони е 76%, в селските райони пада под 40%. За да дадем възможност на един млад човек да види и в малките региони, в малките населени места перспективата, той има нужда от нещо конкретно. Конкретен такъв пример за нас е Wi-Fi for Rio, да подобрим свързаността, и това е създаването на дигитални иновационни хъбове във всеки регион на Европа до 2020 година. Разполагаме с 100 милиона евро бюджет годишно. Това е нещо, което на мен ми се иска да го покажем като история на успеха, за да може и в следващата многогодишна рамка, където нескромно съм поискала трикратно увеличение на средствата за дигитални иновационни хъбове, то да се случи. Един млад човек, ако знае, че в неговия регион има такъв дигитален иновационен хъб, където може да тества своята идея, може да види продукта, който иска да разработи, как да стане, какъв пазар би се предоставил, как да получи по-добро образование и да получи такъв тип компетенции, които са му необходими за следващата реализация. За мен това е нещо много конкретно, което може да им помогне. Благодаря. Благодаря и аз, може би, като естествено продължение на това, което каза Мария, аз също смятам, че младите хора и е нормално, и не само младите, според мен всеки човек вече в реалността, в която живеем, особено в дигиталния свят, в който живеем, всички искаме бързи отговори, конкретни и кратки отговори, сега и веднага. Нямаме време да чакаме и да четем дълги стратегии, дълги програми, дълги речи, слова или нещо. Искат ясен и конкретен отговор. Не случайно Twitter е една от най-активните социални мрежи, която се използва от младите хора. 1 милион твитове дневно имаме в Европа, именно произведени от младите хора, които ясно, кратко дават своите послания. Разбира се, това има и своите ограничения, и своите, и своите недостатъчност понякога да се изразиш. Но въпреки всичко, аз смятам, че истината е някъде по средата, защото да, трябва да сме дигитални, да, трябва да сме категорично кратки, ясни и прецизни. И в същия момент обаче, много беше хубав въпрос с какви други умения трябват. Не, със сигурност не трябват да са само дигиталните умения. Точно защото покрай фокусирането върху дигитализацията, може би загубваме социалните си умения понякога. Да умеем да общуваме помежду си, защото и моето дете също е ученичка и аз я виждам, тя е нон-стоп на телефона. Вие всички сте нон-стоп с телефоните си, което е прекрасно. Ние всички сме пристрастени към телефоните си. Но не загубваме ли възможността да си общуваме помежду си? Умеете ли вие да си общувате помежду си достатъчно добре? Да нашите деца да играят навън заедно, да си говорят, да общуват комуникационните умения, презентационните умения. Това също са едни много важни умения, които не трябва да изгубим, защото дигитализацията е важна, да сме модерни е важно, но трябва да не загубим човешкия си облик, социалния си облик и това да умеем и да общуваме, защото компютрите така или иначе със сигурност няма да могат и не трябва да заместят хората, така че трябва преди всичко да развиваме този тип умения и това е обучението, на което също трябва много да се залага. Програми като Erasmus Plus, програми като Solidarity Corps, Корпуса за солидарност, дават именно тези умения и през тях също ще се подпомага развитието на тези умения. На въпроса за увеличението на бюджета, аз смятам, че двойното увеличение на бюджета за Еразъм вече е една огромна инвестиция. От 15 на 30 милиарда това е един огромен ресурс, който ще се инвестира и ние всички трябва да сме изключително щастливи и да успеем да го защитим и да го договорим. Защото това, което вие говорите за десеторно, би било страхотно, но десеторно означава 15 по 10, 150 милиарда. Това е повече от бюджета за миграция, сигурност, антитероризъм, външни граници, околна среда, администрация и всичките общо взети заедно на куп бюджет, който имаме в Европа. Държавите, виждате, че и сега трябва да говорим за увеличение на вноските, за да можем да покрием и сега бюджета, който излиза. Така че трябва да имаме, разбира се, големи амбиции и желания, но трябва да имаме и покритие. Така че двойното увеличение наистина е една огромна и сериозна инвестиция в образованието и в младите хора.
Когато на въпроса за разширяването и за това дали е възможно Европа като Европа да бъде не само Европейски съюз, а да бъде разширена до континента, аз смятам, че още 50-та година, когато заявката в своята декларация направена за това каква Европа искаме, може би не си е мечтала той да бъде тя Европа на... на 28-те. Ние искаме да е Европа 28 плюс 6 и на това е и срещата на върха през следващата седмица, на която даваме заявка за европейската интеграция и бъдещето разширяване плюс 6 в следващите години. Точно това е нашата мечта. Всички заедно, европейското семейство, да няма и въобще европейския проект няма да бъде завършен, ако не сме всички заедно в тази общност, която ние да изградим. Така че да, аз вярвам в разширяването и вярвам, че Европа е мястото, където да бъдем заедно и където да бъдем единни. Благодаря. Госпожа Михайлова. Ще ми позволите само по повод, ще свържа двата въпроса за малките населени места и програмата Еразъм. Защото това като че ли показва точно проблема в момента. В силни, стабилни, икономически и като сигурност периоди на Европейския съюз се развиват нови програми, създава се и програмата Еразъм и се подкрепя една регионална политика, която работи за изравняване на качеството на живот между отделните райони на Европейския съюз. Сега обаче сме в различен период. Сега имаме много предизвикателства, с които трябва да се справим. Един бюджет, който е намален с вноската на една страна членка, Великобритания излиза от Европейския съюз. И в точно този момент Европейската комисия предлага двойно увеличение на програмата Еразъм. Двойно. Ние имаме 1,6 увеличение за иновации и се радваме, че имаме милиарди за дигитализация, но имаме двойно увеличение на Еразъм, което е едно много амбициозно предложение. Много. Разбира се, имам колеги. Разбира се, председателя на Комисията по образование в Европейския парламент иска 10 пъти увеличение. Да, така е. Но от другата страна заставам аз и казвам как по-точно 10 пъти увеличение на Еразъм, при положение, че разликите между регионите в Европа не са изчезнали. Те дори се задълбочават след икономическата криза. Разликите в регионите се задълбочават и от кризата с мигрантите, и от проблемите на сигурността, и ние трябва да инвестираме в европейските региони. В крайна сметка ние получихме предложение от Европейската комисия, което е абсолютно балансирано. Аз го оценявам много високо, защото спазва традиционните политики, дава им възможност да се развиват в бъдеще, увеличава възможностите за образование, открива нови политики, увеличава парите за дигитализация, за нея сме се събрали днес тук, но заедно с това на практика запазва финансирането за развитие на регионите. На практика го запазва. Така че аз разчитам на това, че България ще намери много гъвкави модели и когато става дума за финансиране и подкрепа на по-малките населени места и регионите в страната ни, които са едни от най-бедните в Европа, ние ще намерим формулата, според която ще използваме и парите от политиката за сближаване, и парите за образование на младите, и инициативата за младите хора, и за сигурността, и за дигитализацията, и за опазване на околната среда, и за иновации, и за всичко. Защото тук имаше въпрос как да задържим хората в България. Госпожа Павлова говори много за него, но и аз да го кажа. Младите хора трябва да имат възможност за развитие, за да останат. Те не само трябва да получат една стипендия за Еразъм, но след това да могат да работят и да приложат знанията, получени от Еразъм. Тоест, ние имаме нужда от инвестиции. Ние имаме нужда от среда, която да гарантира инвестиции, от подкрепа на инвестициите и от създаване на работни места. Тогава ние можем да кандидатстваме за още пари за Еразъм. Ако ние се справим добре, винаги има отворени резерви и вратички да получим и повече. Така че инвестициите в регионите, балансираната политика, която използва всички възможности, това ще събере двата въпроса на едно място. Благодаря ви.
Виждам 30 лайка на коментар, отговаряте на невинните въпроси и остава, имаме, ние сме игнорирани. Може ли да кажете тия 30 лайка, кои сте игнорирани, дайте си 30-те игнорирани въпроса. Никой не искаме да бъде игнориран. Няма цензура, дайте ги тези въпроси. Няма неудобни въпроси. Ето го първия, втория, добре, моля. Ние сме тук, за да ни зададете горещите въпроси, не удобните въпроси. Здравейте, аз съм Емил Костов и съм младши посланик на 32-ро. Може ли малко по-високо, извинявай? Може. Здравейте, аз съм Емил Костов и съм младши посланик на 32-ро СУИЧЕ Свети Климент Охридски. Искам да ви задам два въпроса. Единият е свързан с една реч на Кенеди, която обвързва пряко политиката. И всъщност е едно нещо, което целият народ трябва да следва, за да се подобри ситуацията, в която живеем. Не питайте какво може родината ти да направи за теб, а питай какво може да направиш ти за родината си и какво е мнението ви, дали повечето хора в днешно време следват този принцип. И наскоро се появи едно твърдение, че българите сме евроатлантици само на думи. И как бихте коментирали това? Благодаря, за съжаление. Не знам ли повече въпроси ще можем да вземем, докато отговаряте на този, аз нека представя и последната анкета. Отново в слайда опитаме ви каква е първата дума, която ви идва на ум, когато чуете думата Европа. Мисля, че доста подходящ въпрос. Обаче още два въпроса, които... Нека да ги вземем. Добре, нека ги вземем, обаче ще помоля за кратки отговори после. Здравейте. Здравейте, казвам се Иляна и уча европеистика в Софийския университет. Дигитализацията ми е интересна тема, която следя с голямо удоволствие. И всъщност съм запозната с инициативите, които Европейската комисия предприема. Но смятате ли, че те са достатъчни? И също така смятам, че, примерно, ако аз не се интересувам от тази тема, нямаше да разбера за тях. Тоест, младите хора не са запознати с това какви възможности имат, с това какво прави Европейската комисия, за да подобри киберсигурността. Какво може да се направи, за да достигнат всички тези инициативи до младите хора? Защото наистина не достига до нас, освен ако ние сами не решим да се поинтересуваме. Благодаря. Още един въпрос. Здравейте, казвам се Садък и уча европеистика в Софийския университет. Искам да попитам, понеже говорим за дигитализация най-вече и в същото време за голям брой необразовани хора, и това поражда в мене въпроса за фалшивите новини. Знам, че вие миналата година, мисля, че беше ноември месец, създадохте една инициатива за фалшивите новини. Докъде стигна тя и какъв прогрес имате с нея? Това ми е първият въпрос. И втория ми въпрос е във връзка с изкуствения интелект, понеже нищо не казахме по него, нали, през цялата дискусия, а само в началото го споменахме. Не мислите ли, че това е нощ с две остриета? Благодаря ви. Благодаря. Можем да отговарям бързо на първия въпрос. Да. А само през това време да ви напомня, че можете да отговаряте на последната анкета, която ви пуснахме. Спогадайте. Със сигурност процесът е двустранен. Благодаря за коментара, който направихте и за цитата, защото това е което искахме да ви провокираме и ние вас. Вие да ни кажете какво не правим достатъчно, какво предлагате да направим различно, за да сме по-добри. Независимо дали говорим за реформата в системата на образованието, в дигитализацията, в електронното управление, когато сега преговаряме за бюджета, защото и от вас трябва да дойде обратната връзка. Най-лесно е да седим и да критикуваме. Това е една черта, която я имаме българите. Обичаме да критикуваме, обичаме да казваме как нещо не става или не е добро. Рядко обаче, критикувайки, че нещо не е хубаво или не става, рядко казваме как да стане. Много е лесно да критикуваш, много е трудно да дадеш точната рецепта как нещо да стане. Това е нещото, което ни куца. Трябва да имаме повече самочувствие, но не без покритие. Самочувствие базирано на знания, базирано на нещо, което предлагаме като алтернатива. Трябва да даваме решение, не само да критикуваме. Обикновено сме хейтери.
Обикновено сме, не сме силни в колективните игри. Обикновено сме добри индивидуалисти. Когато трябва да работим в екип, гледаме всеки да дръпне за себе си, за да изпъкне. Сега е момента и мисля, че България го показваме и през председателството. Искаме да сме колективни. Не гледаме само за България интереса, гледаме и за Балканите. Ако Балканите са добре и България ще е добре, всички ще сме добре, ще има растеж на региона. Но много е важно, освен да критикуваме и да хейтим. Много е лесно да казваме, лоши сме, не се справяме и сме конопирани. Кажете какво и как да направим по-добре. Вие сте нашите двигатели, вие сте мотора. Помогнете и вие, не само с хейт, с конкретни идеи и предложения. На вас разчитаме. Аз най-напред на въпроса как да популяризираме всичко това, което правим. На вас разчитаме. Ето, вие сте един млад човек, който знае какво се случва. Няма по-добро средство от това и чрез вас тази инициатива, независимо дали става въпрос за безопасния интернет или за мерките, които предприемаме за платформите или за фалшивите новини, да достигне до максимум брой хора. Това, което ние правим, е те да бъдат навсякъде. От интернет сайта на Европейската комисия до социалните мрежи и самина през публичните издания. Разбира се, че е много важно да имаме и повече информационни кампании. За това съм подела такава на общо европейско ниво. Сигнализирам, че преди аз да встъпя в длъжност като комисар, такова нещо не е правено. Защото искрено вярвам, че само заедно можем да постигнем резултат. Фалшивите новини. Много, много ясна задача. Невероятно предизвикателство, пред което сме изправени, защото то подронва това, което имаме като най-ценно – доверието. Помежду ни като граждани, между граждани и институции, доверието включително и в новите технологии, защото за мен това е голямото предизвикателство. Ако ние не успеем да изградим доверие на хората към новите технологии, никога няма да се умеем да имаме положителни резултати. Затова, ноември месец – създаване на експертната група на високо равнище. Само за 7 седмици, и повярвайте ми, присъствала съм на всяко едно тяхно заседание, те публикуваха доклад, в който бяха идентифицирани редица мерки, които трябва да бъдат предприети. Запазила съм си правото. Паралелно с групата сме провели обществена консултация. Получили сме 3000 отговора от европейски граждани. Рекорд за генерална дирекция Connect, в който 83% от хората казват, че фалшивите новини са заплаха за демокрацията. Освен това сме провели проучване на Евробарометър с над 26 000 европейски граждани, за да можем да идентифицираме в коя посока трябва да се върви. Оценка на въздействието е нещо, което никога не пропускам. И като преди член на Европейския парламент, знам колко като Европейски парламент сме държали и до ден днешен нямаме едно законодателно и незаконодателно предложение, което да съм направила и което да не е минало през така наречените Impact Assessment. Толкова любими на вице-президента Тимерманс. Така че на 25 април публикувахме нашето съобщение за борбата с дезинформацията онлайн. Ще бъда концентрирана върху най-важното. До юли месец съм дала срок на платформите, социалните мрежи да приемат кодекс за поведение за борба с дезинформацията онлайн. До октомври месец е срока, за да ми покажат резултати, видими и измерими. Декември месец, следствие на анализа, който ще направя върху тези резултати, си запазвам правото да изляза с нови предложения, включително и законодателни. Междувременно много силен акцент върху европейска мрежа на така наречените проверители на информация, fact checkers. Истината е, че такива има само в 11 държави членки. Истината е, че тези хора правят едно и също, но те никога не са се срещали. Затова предлагам създаването на европейска онлайн платформа, на която да се споделят такива практики. Много ясни идентифицирани действия за борба с дезинформацията чрез медийна грамотност. Тук образованието е ключово и много по-силна подкрепа за журналистите, за качествената журналистика. Разбира се, че с платформите ще говорим за необходимостта от повече прозрачност, що се отнася до спонсорирано съдържание, до политическа реклама, алгоритмите и бързам да уточня резултатите. Никой от нас не желае те да ни покажат алгоритмите и как да направим по-видимо качественото съдържание. За мен неприкосновени са свободата на изразяване и правото на достъп до информация. Това са червените ми линии. Но можем да дадем на разположение на гражданите инструменти, които да им позволят да правят информиран избор, защото информираният избор е основата на демокрацията ни, за да можем да участваме в обществен дебат, за да можем да вземаме решение по време на изборен процес. Изкуственият интелект, отново на 25 април, Европейска стратегия за изкуствения интелект. Три основни области –
Най-напред засилване на технологичния капацитет на Европа. Много често ни споменават, че само 4% от платформите са европейски. Но ние сме номер едно в света по роботика. 25% от роботите в света са произведени в Европа. Трябва да запазим това лидерство. Второ, много важно. Ние като европейци трябва да имаме смелостта да повдигнем етични въпроси. Въпроси свързани с правата, с защитата на данните, с отговорностите. И трето, много ясно въздействието върху пазара на труда и уменията. Затова е с две остриета. Защото днес имаме двата крайни поляризирани лагера. От една страна невероятните ентусиасти, колко много това ще ни донесе като полза, и от друга, където говорим за до 60% изчезване на сегашните работни места. Това, което със сигурност знаем, е, че те ще бъдат трансформирани. Затова юни месец предлагам създаването на Европейски алианс за изкуствен интелект, който ясно да ни даде препоръка какво се случва в тази област. Искам да се съобразя с мнението на гражданското общество, индустрията, институциите. От септември месец те ще бъдат оперативни. Знам, че ритъма е доста забързан, така ми казваха и за фалшивите новини, сега така ще бъде и за изкуствения интелект. Нямаме време, новите технологии се развиват толкова бързо, че ако и ние не ускорим ритъма, запазвайки междувременно високо качеството, няма как да дадем толкова ярко измерение на европейския подход. Вярвам в добавената ценност на европейския подход, що се отнася до цифровизацията. Ние не сме Щатите, не сме Китай, но ние имаме ценности, имаме принципи и точно и чрез такива чувствителни социални въпроси, каквито са въздействието върху пазара на труда и работните места, отговорностите и правата на роботите, човека управляващ процеса, по този начин можем ясно да направим така, че този европейски подход да изпъкне и той да бъде лидер. Такава е и моята амбиция. Благодаря ви. Понеже наистина трябва да приключваме, съвсем обаче за последно искам да се върна на отговорите от последната анкета. Стори ми се, че двата най-често давани отговори са обединение и бъдеще. Затова ще издам един финален въпрос. Обединение ли крие бъдещето на Европа? Обединение на ценности, на гласи, изобщо на обществото? Като ще ви помоля в отговорите си да отправите, може би, едно финално послание и да приключим след това. Госпожо Михайлова, може би за вас да започнем. Оценявам това, че отговорите се концентрират около обединение и бъдеще, което означава, че тази мъничка извадка сега от Европейския съюз, тук вижда бъдеще в обединението на Европа и обединена Европа има бъдеще. Това е моето обобщение. Но аз бих прибавила към това още една дума, която намерих някъде, по-скромно присъстваше — възможности. Защото обединена Европа дава възможности на всеки свой гражданин. За мен това е смисъла на това обединение и в такова бъдеще има място за всеки един, включително и за всеки млад човек от България и за всеки български гражданин. Благодаря, госпожо Габриел. Само заедно можем да се справим с предизвикателствата, пред които ни изправя и настоящето, и бъдещето. Говорейки за цифровите технологии, те не познават граници. Нито кибератаките, нито фалшивите новини, нито иновациите, нито стартъпите. Затова е много важно да останем обединени, но за мен основното е да запазим човека в центъра на всяка една политика на Европейския съюз. Ползите за гражданите, възможността целият този процес да бъде управляван от нас хората, така че нашите ценности, нашите идеи да са адекватно и все по-адекватно отразени в конкретните инструменти на Европейския съюз. Госпожо министър, да завършим с вас, предлагам. Двете дами казаха почти всичките думи, които можеха да бъдат казани. Наистина заедно ще сме по-силни. Така че вярвам, че доказахме, че и слогана на българското председателство «Съединението прави силата». Наистина заедно ще сме по-силни и ще успеем. Благодаря. Благодаря на всички за днешното участие. И аз, ако мога да изразя личната си позиция, много се радвам да виждам толкова млади хора тук и се надявам да останете все така активни и любопитни, защото бъдещето е ваше. Хубав ден и предполагам, че ще се видим скоро.